има разкляли, но сега съм само един, но само двама, да. Училище, сега. Това е втори епизод на предизвикателствата. И първото предизвикателство ще е Митко. Ще си сложим на ръцете лед и сол. Сега почакайте малко, мили зрители, защото Александър пак ще се удари. Защото един път се плъзнам. Ще ползвам тази. Добре. После видим клипа на Това е белгийска сода, знаете хора. Тук сме белгия. Само да гледам лид. Има лид. Да няма да боли много. Не се боли. Няма лид, трябва да можем от този лид. Чули? Не значи няма лид. Взимаш малко. Взимаш малко. Слагаш веднага сол. Трудно ми е да взема. Безвидно. Стискаш. Така да видим, кой първо ще издържи. Ой, май започна да ми... Нищо няма. Не, започна малко да ме щипи. Настържи го там отзад. Тук отзад. Бързо тук ти ми свършва с тебе. Готово си? Ой, много лето. Давай, стискай. Ама че защо сме движи ръце? Тук трябва да си стискаш, тук, защото тук ти сипах сол. Не трябва да се смейте, защото той един път пада и се похвъзда смешно. Ще го видите в газовите епизод 2. Да. Ау! Бли! Какво ще издържи? Добре, това. Че отвори ръката. Аз победих. И първият рунд печели Митко! Как писала тук, гледаш? Първият рунд печели Митко. Не, Втори. виж. Е, тук как се надуста. Да. Ей, моята ръка. На камерата. Добре, това беше сол и лед. Да. Е, точка за мене. Има точка за мене. Благодаря ви, драги зрители. Не го нали? Добре, второто изпитание ще го кажем. Не видите ли? Ще пеем. Добре. Ще пеем. Добре, сега. Аз ще пея една песен на белгийски, той ще изпее същата песен на белгийски, но кой ще изпее хубаво? Да. Добре, той ще е първи. Най-максимално 2 песни. Една песен. Добре. И ние знаем цялата, ако сте чували и така нататък. Добре, да сте белгийци изобщо. Ако сте белгийци, които разбирате български, тогава поздравления. Да. Добре. Doe me beschreven samen een brief met een boodschap erop. En geef me met een leuk ballon. We vragen de soldaatjes geliefd. Zet die oorlog nu stop. En een generaal aan de horizon keek omhoog. Naar bewonderen regenboog. 10.000 ballonnen kleuren. 10.000 Имаше грешка. Сега е Димитрий Димитров. Добре, Митко Димитров, айде давай. Митко Димитров. Отива, аз сега съм питам. Doe me beschreven samen een brief met je bosse bel op en geven hem mee met een luchtballon. En we vragen de soldaatjes geliefd, zet die oorlog nu stop. En een generaal aan de horizon kijkt omhoog. Naar de wondere regenboog, 10.000 lichtballonnen kleuren de hemel blauw. 10.000 Costa.